здравейте! Заповядайте в Регнум Банско Апарт Хотел и Спа, за да посрещнем заедно новата 2018 година. Аз ще бъда там и ще ви очаквам, за да се забавляваме. Здравейте! Аз съм Ивайло Колев и имам изключителното удоволствие да ви поканя да посрещнем заедно 2018 година в Регнум Банско Апарт Хотел и Спа. Обещавам да пея за вас с цялото си сърце и съм убеден, че заедно с моите магнетични цигуларки ще ви пренесем в една приказна и вълшебна атмосфера, каквато приляга на новогодишната нощ. Заповядайте! Мисля, че много ще ви хареса.